Ама майсторки. Ще биде бе, ще биде нещо от нас. С двете да биде. С двете учейте се. Учейте с двете. Не си да бъде така свободно. Учейте с двете. Няма левата се е лева, няма Ако де, йоди. Писнеш малко. Ти писнеш малко. Ай, Мари, първи. Виж, ловичка мене. Колко ти взели? 12. Супер, 12 тук. И на мен 12. Я, 12. Чекай се. Това ли ги преместваш и ти? Чивце, Розне, тая ръка как да бъде? Така, левата и така. Яде. Значи, с дланката го бутиш тестото, а с пръстите го прибираш на тебе. Ага, Така. Така, и когато ти го формираш топчето, малко да се измазнеш, само така отгоре. Да види мазничко. Да, знам. И за това прибираш това на... Левата не можем да нам кавалайта. Ако вземаш само с наряга да работиш, мора с двете се учите. Да, да вървим бързина, не? Така. Така прави. Те са Бързина, бързина. долу, те са заедно. Това, право си го направиш. И сега това си ги размесвам, си ги внесвам. И сега малкичко, 2-3 минути да се отмори тестото, не да не право го. И аз сега